разигравания, близост в наказателното поле на врачани си силно ще липсват. Сега изстрел към вратата на Бариус. Добре се освободи десетката на Старозагорци и отправи изстрел към вратата на Бариус. Все повече игрови минути в последните няколко двубои и все по-добро представяне от Радослав Кирилов. Тук обаче няма засада на Сантьяго Годой, който се измъква зад гърба на Симеон Петров. Финт на Годой, нов такъв шут и топката преминава в аут. Великолепни действия от Сантьяго Годой. Освобождаването от поста на Густаво Арагуаса, за да може Хосе Луиса Чиари да поеме поста. Отново добра атака за Берое. Годой на стрелкова позиция. Отново обаче изстрела е неточен. С добри действия. Едвин Ласо, когато наблюдавахме на каква ли не позиция в състава на Берое. И като външен полузащитник, и като вътрешен такъв. За това точно кой от двамата да играе с топката. След това и Умар Баев прави много сериозна грешка. Бойос с шанс, добро подаване към Годой. Сам също врата на Сантьяго Годой. Отлична намеса на Даниел Наумов. Подаване към Жорди Говея. Той изглежда добро. В наказателното поле се развиват действията. Много малък бе ъгъла, от който Жорди Говея реши да стреля. Не се увенчава с особен успех, обаче Беро, що се отнася до точните удари днес. Майк Севайос, добра работа при отнемането на топката. Енцо Еспиноса в наказателното поле. Джани Политино стреля. Беро е близо. Не, всъщност Беро е връща едно попадение в 85-та минута. Даниел Кайзер беше близо до това да спре Джани Политино в крайна сметка. Топката отнета от Майк Севайос. И след това добър поглед от Енцо Ойос, който ще запише асистенция на сметката си. Но тук говорим и за настоятелни действия преди това на Майк Севайос, който се включи като резерв. За Къмбуров като футболист на Локо София. Аут е изпълнението от пряк свободен удар, така че спокойствие за Александър Любенов. Беро обаче остава агресивен и след разочарованието на отменения гол. Вини Триболе спира топката. Вини Триболе стреля. Аут. Тези картони бяха изчистени и вече можем да кажем за по-важните мачове, именно тези в шампионата, където Локомотив отново е лидер. Триболе може да се надиграва индивидуално, решава да комбинира с Енцо Ойос. Бързи крака показва Енцо Ойос. Но подаването му не намери точния адресат. След това нарушение. В някои моменти се налагаше на колумбиеца да действа и като централен защитник, иначе личи си постоянство в състава на Берло, що се отнася до защитите и полузащитите. Експериментите са в нападение. Вини Триболе можеше да завърши, не го направи. Първа възможност за Берло и първо попадение. В четвъртата минута домакините излизат напред в резултата. Джани Политино е точен с голяма доза шанс. Топката стигна до фланговия футболист на Берое. Оттам насетне обаче той се озова в чиста позиция. Едно докосване беше нужно на Джани Политино, за да преодолее Николай Михайлов. Със сигурност Вини Триболе искаше да завърши, сам не му се откри подобна възможност. Двама около себе си събра Вини Триболе. Топката рикошира в Жереми Петрис. При опита на Триболе да завърши, това се оказа щастлив рикошет за Берое, след като абсолютно непокритие в наказателното поле Джани Политино. Имаше достатъчно време и спокойствие. Това спомогна и за точния завършващ изстрел. В основата на това попадение обаче трябва да отбележим е и ключовия пас на Енцо Ойос към Вини Триболе. Вентислав Бенгюзов също е наказан за Пирин на негово място. След наказание пък в титулярния състав се връща именно Аюп Абу. Сега добър пробив. Пасът е към Годой. Ще има ли бързината Годой да изпревари Ковалев? Не. Също направи сега и Тяго Сейхъс. Отново Ойос. Ойос пасът е надясно. Там е Густаво Каскардо. Ето още едно центриране на Густаво Каскардо. Но пък прави впечатление, че Словия бе победен на 19 август. Докато победата срещу Левски дойде на 27 октомври. Повече от 2 месеца без победа пред собствените си фенове. Гаврил добре задържа топката и намери Вини Триболе.
Той към Говея отново. Стефан Гаврилов. Хубаво подаване на Гаврилов. Три боле. Паста към Енцойлс. Добър поглед на играта на Енцойлс. Подаването бе към Политино, но крилото на Берое. Успя да прати топката все пак към наказателното поле, но не е точно. След това далечни удар на Максим Ковальов. Плеймейкърът на Беро е тук. Отново нищо интересно. Аймен Сута, топката му отнета. Атаката на Беро продължава. Какъв удар сега и какво спасяване. След този пореден, силен и много добре насочен удар на Енцо Ойус. Ако не се лъжа, за трети път от началото на двубоя Ойус е спрян от Ковалов. Неточно подаването на Хюсинов. Също беше и добра реакцията на Густаво Каскардо. Енцо Ойус. Добра техника от Енцо Ойус. Задържа топката. Сега грешка обаче в изнасянето на Етър. Възможно за Енцо Ойус. Енцо Ойус за Джани Политино. За пореден път Мартин Величков обаче